Нова организация на движението следва да бъде въведена на част от улица Републиканска в Кърджали. До сега участъкът от улица Отец Паиси в частта от обредния дом до военния клуб бе еднопосочна. До дни това трябва да се промени. За тази цел от 8 юли ще бъде затворена улица Републиканска от кръстовището на улица Булаир до това на улица Отец Паиси. Тези промени се приемат по различен начин от всеки. Няма да стане това, защото тясно тук, двупосочно, трудно ще се кара. Тук само катастрофи може да има. По тези дупки тук, виждате какво е положението и къде, как ще карат нататък. Паркирани коли, то на широките улици трудно да се кара, пък на тези тесните, не знам. Ами ще се обърка малко работата, защото тук спират коли много често и ще стане първоначално хаос. Според автоинструктора Милчо Димитров, новата организация е добро решение. За да отидеш тега от тук към центъра, трябва да обиколиш през целия пазар и тогава да отидеш. А тук е само 100 метра. Разбираш ли, икономически е по-изгодно. Обаче дано да введат такава организация, че да е ефективна организацията, а да не е така заблуждаваща организацията. Да бъде ефективна организацията, да се вижда ясно и да всички да разберат, че улицата е двупосочна. А не, ние да го разбират, други да не го разбират. Ефективна, т.е. знаци? Знаци с хубаво обозначение, хубави знаци и просто да се изчистят и тия дървета, да се виждат всичко ясно да бъде. В момента в едната част на пътното платно има колона от паркирали автомобили. Именно поради тази причина апелът към водачите е да не спират в този участък, за да не пречат на маркировъчните дейности. В действителност, двупосочната организация е с цел облегчаване на трафика по улица Сан Стефано и улица Екзарх Йосиф от автомобилите в посока квартал Възрожденци.